А ние продължаваме сега с водещите теми от нашата рубрика Спорт и бизнес. Към нас се присъединява колегата от GOL.BG Веселин Коларов. Веско, здравей! Здрасти, Роси! Днес сме отделили повече време на една от любимите теми – баскетболът. Да погледнем кой баскетболист е най-скъпо платен в Евролигата обаче. Да, днес ще говорим основно за Евролигата, малко по-нататък разбира се и за NBA, но най-скъпо платеният баскетболист през новия сезон в Евролигата е българската звезда Александър Везенков. Възнаграждението на най-добрия ни баскетболист и спортиста на годината е 4,1 милиона долара. Знаем, Везенков се завърна в Олимпиакоса след един сезон в NBA с екипа на Сакраменто Кингс, където за жалост не успя да се наложи, само взе решение отново да се състезава на стария континент. Разбира се, престола му в NBA му осигурява и доста солидно възнаграждение след завръщането в Европа. Иначе след Александър Везенков в класацията се нареждат Шейн Ларкин и Майка Джеймс. Топ 5 се допълват Костас Лукас и Валтер Таварес. Интересното е, че Олимпиакос има още един представител в топ 10 на 10-та позиция с годишна заплата от 2,2 милиона долара Еван Фурние. Виждаме той колко по-малко, почти 50% по-ниска заплата взима на фона на Везенков, а е вторият най-добре платен състезател на Олимпиакос. Тоест това показва важността на Везенков за гръцкия грант от Пирея. Също така, разбира се, важно уточнение, че информацията е на авторитетното баскетболно издание Ru Hoops и всички цифри са посочени без преспадане на местните данци, където във всяка държава, разбира се, са различни. Пълна информация с възнагражденията на баскетболистите и топ 10 на класацията може да намерите в материала в GOL.BG, който сме приготвили. Само ще добавя, че освен на Олимпиакос, по два представители в челото имат още, разбира се, настояща шампион на стария континент Панатинайкос, което разбира се не е изненада за никого, както и испанския грант Барселона и надолу ФС. Тези и Олимпиакос, разбира се, тези четири клуба имат по два представители в топ 10 най-скъпо платените баскетболисти за новия сезон в Евролигата. Веско, интересно е, че Везенков е на челото на още една престижна класация Euro Hoops. Какво всъщност, каква е тя? Какво е това? Везенков е на четвърто място в класацията за най-добрите баскетболисти в Евролигата. Класацията е изготвена според множество фактори. Разбира се, възможно най-достоверно е направена. Сред тези фактори са статистика, игрово време, силата и потенциал на клуба, където се състезава дадения баскетболист и така нататък. Така нататък. Спомням си минали сезон Олимпиакос, макар без Везенков, завърши на трето място в Евролигата. И че описанието за българската звезда е ефективен в атака и силен дрибльор, който има недовършена работа в Евролигата. Тук се намеква именно, че Везенков и Олимпиакос не успяха да спечелят турнира преди две години, когато играха финал с Реал Мадрид и загубиха по изключително драматичен начин, въпреки че Олимпиакос води през по-голяма част от двубоя, включително в заключителните секунди. Иначе точно пред Везенков в тази интересна класация е Майка Джеймс от Монако, както и дулото на Панатинайкос Костас Лукас и Кендрик Нън. Както вече казаха, Лукас е пък вторият най-добре платен баскетболист в Евролигата за новия сезон, докато пък Нън, който е, разбира се, бивш гард от NBA, е номер едно в класацията. Той беше с основна заслуга, имаше невероятни показатели минали сезон в Евролигата, когато детелините спечелиха турнира на финала, победиха Реал Мадрид. Веско, започна ли новия сезон в Евролигата?
Да, новия сезон започна с нощи, не липсваха изненади. Шампион, както вече няколко пъти казах, Панатинайкос започна с победа, след като спечели с 87-77 точка гостуването си на Алба Берлин. Успехът не дойде никак лесно. Споменатият вече Кендрик Нън се отчете с 16 точки. Матия Лесорът добави 14 точки и 8 борби. В друг интересен матч Жалгирис победи Барселона с 74-67 от дома. 19 точки на Силвен Френческо и 17 на Игнас Браздейкис бяха в основата на триумфа. Също така каталунците вкараха едва 5 тройки срещу 10 за литовците. Наистина малко успеваемо за Барселона. Имаше изненади в Мюнхен, където в чисто новата си зала за 12 500 души, по-точно новата си зала, разбира се, Бар Мюнхен победи Реал Мадрид с 97-89. Успеха за баварците дойде след една невероятна последна част, вършила с 33-16, в която Шаба Снайпер вкара 25 точки, наистина забележително представене. Разбира се, Евролигата продължава и тази вечер с доста интересни матчове. Акцентът, поне за нас в феновете в България, ще бъде насочена към дербито между Фенербахче и Олимпиакос. Т.е. Везенков днес официално ще се завърне в Евролигата след година отсъствие. Дербито на кръга започва от 20:30 часа и разбира се всичко около него може да се намери в Goal.bg. Веско, и към краят на нашия разговор предстои подготовката за една супер битка в бокса, но тъй като за мен е предизвикателство да разкажа повече за нея, оставям това на теб да кажеш кой ще се бие и какви са предизвикателствата именно в тази подготовка. След 8 дни един срещу друг ще видим непобедените от този момент боксьори в полусредна категория Дмитрий Бивол и Бетърбиев. Едни наистина доста големи имена в бокс. Очаквани една грандиозна битка. Те ще определят абсолютният шампион в дивизията. Ще бъде една грандиозно шоу в Саудитска Арабия. Буквално преди малко станах известни, разбира се, неофициални информации и хонорарите на двамата боксьори. Само ще спомена, че става въпрос за сумата 10 милиона долара. Но това ще ни бъде основната тема следващия петък, така че няма да разказвам повече относно парите, които двамата могат да спечелят от тази битка. Традиционните закания започнаха. Бетърбиев и Билбол вече се намират в Рияд. Двамата пристигнаха, разбира се, по-отделно. Бяха посрещнати от стотици, даже хиляди фенове в Саудитска Арабия, където, както знаем, последните години се превърна в меката на бокса. Помним, там пролетари се боксираха и Александър Русик и Тайсън Фюри. Има много мнения, кой от двамата е фаворит. Те общо взето са разделени по-равно 50-50. Знаем, Бетърбиев е един от най-големите нокаутьори в нашето време, докато пък Бивол, един от най-техничните боксьори, разполага с отлична игра с крака, така че ни очакват една наистина много грандиозна битка между двама непобедени боксьори с коренно различни стилове. Те ще определят абсолютният шампион в дивизията, но повече ще говорим за тази битка следващия пет, така до тогава всички, които се интересуват от бокс, могат да следят най-интересни новини в Боец.bg и Goal.bg. Веско, много ти благодаря за това включване. Колегата, редактор на сайта Goal.bg, Веселин Коларов. Повече по тези теми, за които той говори и още много от света на спорта, може да намерите, както той самият каза, именно на сайта Goal.bg.